Влака ми се обръща. Към Боже наближава. Останаха два дни, остана един ден. Коя е причината за сценичната треска на първия тенор на Софийската опера? Гледайте в кадър. Сега ще ви разкажем за един филм, който ще прикове пред екраните не само хората, които са изкушени от операта. Защо? Защото Вагнер е хеви металът на класиката и операта. Добро утро казваме на академик Пламен Карталов и на Миглена Стойчева, която е автор на филма «Българският пръстен на Вагнер». Здравейте, добро, колеги! Да ни кажете какво се крие за това мистично заглавие и защо дори зрителите, които не са изкушени от операта, трябва да седнат и да гледат този филм. За това заглавие се крие 4 години страхотен труд на екипа на Софийската опера. Това заглавие е комплимент към маестро Карталов и към неговите артисти, защото това, което са направили, не се е виждало на сцената на Софийската опера никога. Аз съм постоянна публика на този театър, освен че съм човек, който следи професионално и отразява това, което се случва в Софийската опера. През годините понякога съм се губила в интереса си, защото много добре съм познавала репертуар, състав, състави, режисура, текущи заглавия. И това понякога ме изморявало, карало ме да не ходя толкова често на опера, колкото обичайно ходя. Но Вагнер мен ме върна като публика, защото Вагнер беше за мен нещо ново, нещо, което ми накара да си припомня защо аз обичам това изкуство, защо тези хора са мои приятели, защо състава на Софийската опера са мои много близки хора, защо харесвам тези хора да са моя среда. Може би, за да кажем, за да си представим мащаба и значението не само на филма, но и на целият цикъл, който вече видяхме веднъж на сцената на Софийска опера, да кажем, че това е много рязък завой и вие всъщност така зачеркнахте клишето, че у нас се пее добре само италиански репертуар. Това е предизвикателство, много сериозно. Аз бих нарекал този филм едно скерцо. Като че ли, като на шега, ние направихме в този наш 4-5 годишен труд тетралогията на Рихард Вагнер. Шега, защото и самите ние не знаеме как се случи това. Вярвахме много в себе си, имахме тази увереност и филма показва потенциала на Софийската опера, потенциала на град София като град на музиката, на България като страна с големи културни традиции. От 43-та година се прави Вагнер, но това възкресяване на в нова светлина на силите и способността със собствен ресурс нашия театър да направи Вагнер, показва филма на Миглена Стойчева как стана това. Вие влизате зад кулисите с камера. Какво ще видим ние? Любопитно наистина да видим от кухнята неща, които по принцип на сцената не се виждат. Росине, ти знаеш, че аз работя само с един оператор, да, на който много вярвам и се доверявам, но Пламен Карталов постави на изпитание и неговите възможности. Недялко Данов се превърна през годините в меломан заради мен. Но този спектакъл трудно се снима с една камера. По много причини. Първо, защото е много активен мизан сцена, действието се развива на различни нива на сцената. Освен това, декора е облечен в мултимедия, което по специфичен начин осветява този декор, и осветеността също понякога лица прегарят, понякога лъже камерата, защото има много силно оранжево. Има такива тънки неща, които като работиш в операта разбираш, че оранжевото в операта винаги лъже фокуса на камерата. Научаваш ги с годините, защото ти много време работиш там и така, тези неща Недялко емпирично ги е научил, но въпреки това, това не е спектакъл, мащаба му не позволява да се заснеме с една камера. А освен това, ние искахме да покажем механиката на този спектакъл, защото хората виждат колко той е фантастичен, космичен, красив, много страхотно, как да кажа, бутикова визия има. Но ние искахме да покажем какво се случва отзад, защото това са 40 души облечени в черни шушлеци, незабележими, които пълзят по тази сцена, движат този декор, той се движи с дистанционни, част от него е хидравличен. Това е страшен, как да кажа, страшно нещо, страшна комбинация между технология, каквато операта не е имала, и човешки усилия, тези коне, на които тези валкюри препускат, това е балета на Софийската опера. Те движат тези коне, те рисуват тази хореография. Хора, които по принцип сме свикнали да виждаме като
персонални артисти, тук са облечени в черно и помагат за това, което се случва за тези прекрасни валкюри. Този филм означава, че ще може да, така след като сте го документирали, да показвате българската интерпретация на Вагнер на международна сцена. Има ли интерес вече от, така, от международни наблюдатели, така да го кажем, защото операта все пак е едно изкуство, което преминава граници? За тези 4 години непрекъснато имаме гости от много страни, които отразяваха непрекъснато в международната музикална критика. Остава въпроса, а сега на къде? Сега трябва да гледаме напред, защото в края на юли е кулминацията на сезона. Отново повтаряме Пръста на Нибелунга и вече много международна публика очакваме да дойде в София и да види тези спектакли. Кога обаче ще бъде завъртян целият Вагнеров епос отново? Отново на 22, 23, 26, 29 юли. Това е една седмица в София с Пръста на Нибелунга от Вагнер. Време е вече изкушените от операта да си купят билети и има такава възможност, така че до юни месец има време. Благодарение на филма на Меги стартира от днес тази кампания да поканим нашата публика отново да види своя пръстен. Да кажем само още малко за героите във филма. Кои са лицата, с които ни срещаш? Това са всичките солисти, които са така превъзмогнали себе си, за да изпеят тези много сложни партии. Значи това е опера, в която има арии от по половин час. Нещо, което не е типично в италианската музика, нещо, за което нашите певци сигурно в началото не са били подготвени. Аз не бях подготвена и всъщност исках да откажа този филм. Аз самата не бях подготвена и да гледам тази тетралогия. Тя започна, когато аз бях бременна и си казах, Вагнер, просто аз ще го пропусна. Защо? Защото аз се страхувах, че след 33 години аз съм съзнателен професионален слушател на такава музика. Човек, който от 2 годишната си възраст слуша такава музика и си казах, сега може би Вагнер ще ми каже, че аз не съм достатъчно добра, че аз не мога да го чуя. И много се страхувах, че ще разбера, че не съм добра. Седнах и си го научих като домашно. Аз си слушах всички лайт мотиви в тези опери, за да съм подготвена и да знам кой какво, как прави и за да мога да го чуя. Но освен мен, толкова добър познавач вече е нашия монтажист Цецо Юруков, който толкова добре познава Вагнер и Пръстена на Нибелунга след този монтаж, който никой друг, не, Цецо е по-добър. И накрая да благодаря на Дамиан Петров, който също се съгласи да ни помогне да изслуша Вагнер с нас, намери всичките му записи, за да благодарим е подготвен. Благодарим ви, този разговор наистина ще продължи визуално. Тази вечер в кадър българският пръстен на Вагнер. Не пропускайте от 22 часа филмът на Миглена Стойчева. Благодарим и на академик Пламен Карталов.